Хора, аз съм Боби и реших да направя клипче на Clash of Clans. Така, както виждате от предното клипче на Clash of Clans, играем от малки профил, развиваме се горе-долу добре. Вече сме цял хал 4. Сегаъпвам стените на 4-ти левел. В дефенза сме макс. Сега максвам Gold Storage и Elixir Storage. После фурните, извинете. После мините, еликсир колекторите и стените. Така, нека да направим две битки. Клипа няма да е много дълъг. Така, следващия клип чакайте да е на Clash Royale. Ще има изненада. И ще разберете после каква е изненада. И да пробваме този. Лоша идея и директно се отказваме и губиме купите. Няма да се хъба армията е така, на празно. Така. Интересното е, че на главния профил вече съм Мастър 3, което е доста. И мисля някъде към края на месеца, след като макс на стените, да се пускам вече да ставам Талхал 10, което е доста добре. Давайте. Добре. Целта ни е барберяните да купат ето тези мини и еликсир колектори. Давайте, браво. Браво. Добре, вече съм доволен от тази атака. Така, така. Дали ще успеем да вземем и Талхала? Ще успеем ли да вземем Талхала? Давайте. Ей, за колко малко? Не. Нищо. Така, да влезем в Night Village и тук да атакуваме. Да. Да чекаме само. Няма да чакам. Така да атакуваме и тук. Този е лесен. Защото и ние сме лесни. Така, още са. Кога беше? Вчера си влез. Почнах да играя вече в Night Village. Само нали минах първоначалните
неща, които искаха. И в следващия клип ще ви покажа докъде съм стигнал с Night Village. Я да видим дали ще ни вземат на 100% и нас. Да, ще е равен. Добре, нищо. Така. Но сега да видим. Приближаваме. Така. Тук може да вземем стени. Можем. Добре. Айде и това. Или там. Пробваме. Добре. Дабл Кенана да си го вземеме. Няма да чакаме. Ето един трап. Да вземем Archer Tower. Ще можем ли? Не. Добре. Тук всичко сме взели. Тук всичко сме взели. Добре. Така. Сега да махнем армия кампа. Да сложим ето тук. Дабл Кенана. Армия кампа го слагаме пред Дабл Кенана. Archer Tower може ли тук да се смени с колектора? Може. Добре. Така. Добре за сега. Да приближим бараката и да я пуснем за арчери. Така, пускаме се в още един батъл. Това ще е последния батъл за сега от Night Village. Така, ще го вземем на 100%. Така, той вече сигурно приключил с атаката и е загубил и ни гледа. Но, да, 100%. Печелихме ли? Да. Загубил е, 0%. Айде още един. Не, нямаме за още един бат. Добре. Да видим дали ще можем за трети левел. Брат, след 3, 2, 1, цак. Не, това ни е макс втори левел. Да си вземем джемчетата. И дали можем да пуснем нещо. Пуснем. Не, минат първи левел макс. Лабораторията я елпаме. Всъщност добре. Да ги тъпнем и барберените. Дали ще дадем джемове. Пускаме ги за четвърти левел. Пак ще дадем джемове. Добре. За сега. Добре. Да се върнем в Village. Армията ни е готова и да атакуваме. И мисля тази атака и да я приключваме. Така. Добре. Нека да атакуваме този.
тази група. М, Извинете за групата. Биеме ли Уизарда? Да, добре. Уизарда е мъртъв. Нападаме от горната страна. Видим какво ще стане. Ще вземем ли една звезда? Да. Можем ли две? Хайде, този път трябва да вземем Талхала. Давай, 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 давай. Още малко. Сериозно ли? Добре, какъв толкова късмет и двете атаки за толкова малко да ни остане. О, то просто е нечовешко. А, нищо. Нека да спуснем армията. Добре, хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, не забравяйте да го харесате. Абонирайте се и се видиме следващия път. Чао!